Como já nesta gosto da estratégia, fala sobre a idade que eu tenho uma pessoa, não deixa o meu livro branco. Eu li um caso de cor, no último momento de sede, treto, nesta. Така че мисляшкият танк само така за информация, добре е правил, не знам, че не напишем много. Канада, тук сме били, сега сме тук, ета точка е дошла тук някъде, когато ето още тук има трета точка, оставили сме сделките, сега е дошла малко по-дълбоко. И тук някъде на 40 пупса сме затворили всичко. Така става по някога. Значи имаме 5 пуп 40. Това движение сме могли по първо ниво на стратегията да го вземем. Тези два, с които търгуват другите. При Австралия сме били ето тук. Чакали сме за напред. За надолу са се отворили. Тук още няма 40. Ето тук чак около 60. Да кажем 70. 70 по 5. 5 по 70. След това, но и те този цикъл е завършил и чакаме за нагоре. Лената. Лената тук значи тези сделки тук е трета точка. Имаме отворени са сделките. Имаме пак, ето тук, 70 по 80. И този цикъл приключва. Паунти е тук. Паунти е на... сме чакали за надолу. Какво е станало за надолу? За надолу, ето така е било тук втора точка, трета точка е дошла чак тук. И сега вече сделките са се отворили, още няма тук 40, то има 40, може да се върне. Тук няма да пише нищо. Там тя няма нищо. Евро сме чакали за надолу. Да видим дали сме дочакали. То слезно е надолу, ама имаме ли точки. Ето е първа точка, втора точка, добре е станало. Трета точка и бурно падаме надолу. Ето тук имаме 40, 2 по 40, след това 50 и след това 90. 2 по 40, 50. Значи 2, 3, 4 сделки. 4 сделки, 5-та чака, стопа. Стопа вече някъде там си. Австралия ли е? Тук сме чакали за надолу. Какво е станало? Станало е това, че е дошла една трета точка на сам. Тук нагоре няма нови сделки. Малко е дръпнал нагоре. И тук няма отворени сделки, но дори да има отворени, тук е 40 пупса. Няма само 20. И след това нещата са се получили добре. Въпросът е, гледам друго. Някой от вас може тук да се решили, че сделките за надолу се отменят. Не знам каква е логика, но да кажем. И тогава тук това ще ви е много втора точка. Аз ще ви запиша това.
Но сега, понеже тук има едно дъно, аз бих прибрал. Както е тук, на 50. Австралия, Канада. Австралия, Канада. Дали сме сделки тук за надолу. Те са отворили и ето тук имаме 4 по 50. И последното, но как е това затворила на мисля. Значи имаме 4 по 50, но мисля. Включваме с този цикъл. След това, идваме горе, чакаме, имаме първа, втора, нова втора, трета. Да сме били тук, сделки ще се отворени, обаче цената е върнала серия рефер, но няма 40 пикса, стопа е някъде е тук. Което значи, че от тук имаме вече нямаме 40, може би е паща почти. Не. Така че чакаме и спорваме. Сега принципно вече е така работата. Но ще чакаме да видим сега. Все още на 40. Така е малко кофти работата. Сега сме някъде на малко загуба, около 15 плюса. Но в това са паси нещата, ще чакаме да видим. Австралия сме били тук, стигнали сме. Австралия сме тръгнали нагоре. Тук сме прибрали 2 по 60. 2 по 60. 4 по 60. 4 по 60 и тук сме прибрали веднъж по 100. Така че става малко. Евро Канада. Евро Канада сме били тук нагоре. Имали сме сделки за нагоре. Те са се отворили, чакай тук. Междувременно трета точка е една малка точка. И тук ако искате нова втора точка, но аз не знам, че няма тук нещата, имам чудо да се слага. Тук няма 40, т.е. тук е много 40, но иначе стратегията трябва да вземете 5 пъти по 130. 5 по 130. И това са валутните двойки. Тук сега вече чакаме за нагоре. Това може да бъде. И стигнахме до златото. Това пък бързо. Нямаше много спорни ситуации, да, които да ги мислим. Златото ние сме имали сделки, до тук сме прибрали нещо. Стопът ни е бил тук, то си е хубаво си е слезнал още по-надолу, значи е на още 60. След това още 120 и 280. Значи 60 плюс 120 плюс 280. Добре, това е много добре. И приключва този цикъл, сега ще чакаме на пълно за нагоре. Ако тук това е първа точка. Добре, ами ето че тази седмица, след е така тук много пусто, колко една, две, три, четири, пет седмици, много лоши резултати, тази седмица е един много, много добър резултат. Даже, може би, рекорда недавно сме на готов, който тук сме на 3800, тук сме на 3000 плюса. Те са относителни, защото злато, като го сложим,
Но едно относително е, може да си изберете какво да купувате, разбира се, но много, много добре да се е получило през последните дни, защото имаше добри движения. Януари и февруари не бяха добри, но ето че, когато пазара е застой, в крайна сметка то се събира едно напрежение, в крайна сметка пробива се рейнджове, консолидации се пробиват и след това нещата се получават. Така че, който ги е взел тези, нека да почерпи, дори и половината и една трета да сте взели, и една четвърт, и една пета, пак и добре. Така че, поздравявам ви тези от вас, които са ги търгували. Има ли такива, които са ги търгували? Тия, които са, айде да кажем, които са на плюс. Хубаво е. Това, това е за днес. Пожелавам ви приятно вечер, успешен трейдинг. Днес имаше много хубави движения. Надявам се, че там сте взели по нещо. Това е за днес. Чао до следващия път.